Ако в България някой влезне във вас да те краде и ти се обадиш в полицията, най-вероятно ще ти кажат не правете нищо докато дойдем. В Канада ти казват дайте му там ключовете от колата и каквото друго се сетите да не стане някоя беля. В Флорида, като се обадиш в полицията в такава ситуация, ти казват направете всичко възможно да се защитите докато дойдем. Всичко възможно включва и това да убиеш нападателя си и никой няма да те порицава и да те съди, че си го направил. Аз много се радвам, че моето семейство живее в Флорида, защото по един или друг начин съм спокоен, че ако те изпаднат в такава ситуация, ще могат да се защитят и да ги има и на следващия ден. Разбирам колко е ценен всеки един живот, но за мен като български патриот, всеки един човек, който нарушава границите на България, трябва да бъде застрелян на място. Съжалявам, че толкова категорично, но това е моето мнение по въпроса. Застрелян на място? Абсолютно. Има пропусквателни пунктове, отиваш там, даваш си документите, казваш бягам от еди къде си, с жената, с детето. Искам убежище, искам статут на беженец, искам помогнете ми, окей, кой ще върне? Тая територия, колкото и да е окастрена и пострадала през войните миналия век, е свещена, умрели са за нея толкова много хора, всяка педия земя е напоена с българска кръв, никой не може да влиза тук, все едно му е бащиния. Просто няма как да стане, това е моето мнение по въпроса.